целта на събитието е всички вие да получите максимум от днешния ден. Когато вие имате един онлайн магазин, който не познава, който не сме пазарували, който е нов на пазара и който някакъв Здравейте! Това, по мое мнение и на моя съдружник Димитър, е най-доброто събитие за онлайн търговия, което правим до сега. И заради публиката, и заради интересните теми, просто с открити ръце го казвам, че наистина този път Interactive Seminars са справили супер. На вас лично ще ви помогне ли днешния семинар да реализирате знанията, да почнете да продавате повече онлайн? Да, много. Ние имаме онлайн магазин, който мисля, че наистина ще бъде много полезно всичко, което чухме и вече така сме направили списък с неща, които трябва да се направят. Тоест, блогърите са хора, те живеят извън онлайн пространство и там същото нещо по харесва, те говорят за него. Така че имаме покупки, които са по съвсем различен начин. Вие карате, когато е фидбек, че реално вие изграждате една техническа връзка, получавате автоматично чисто горе-надолу, като възможности за плащане. Което е важно полза, защото Ставите сайтове, онлайн магазини. Какво е навлизането на мобилните технологии в онлайн пазара? Много са малко магазините с използвани с мобилна версия в момента в България. Апликейшени пък към магазините с iPhone и за Android, това просто по-малко. По-скоро очаквам по-бързото навлизане на използвана мобилна версия в работещите магазини. Здравей, как намираш днешното събитие Продавай повече онлайн? Здравей, намирам го много подходящо както за присъстващите, които стартират сега своя онлайн бизнес, така и за експертите и хората, които вече се занимават с това активно. Как виждаш нивото на подбраните теми, лекторите и въобще цялата аудитория в залата? Смятам, че са доста добре подбрани и че напълно отговарят на изискванията на присъстващите в залата. Благодаря ви. Поне по фактори за съдържание, вече има други фактори, които трябва да участват. Друго важно нещо е разположението на ключовите думи, защото това винаги се оказва много важен въпрос. Това, което е важно, е да използвате навиците, които клиентите имат. Дали това е по-добро или това е по-добро от гледна точка на експертите, няма значение, ако клиентите имат други навици. Това, което е най-лесно за хората, е най-добро, защото ги кара да преминават през всички